мащабна инициатива фирма Кемтура отбеляза идването на най-новия си продукт на българския пазар – Флорамайт. Акарицидът, който е с регистрация при зеленчукови култури и цветя, е добре познат на земеделците в Европа. Един продукт в една гама, на която нашия пазар последните години е много беден. Това е гамата на акарицидите. В момента на българския пазар се предлагат не повече от 5-6 акарицида. След влизането в Европейския съюз и новите изисквания от Евросъюза отпаднаха голяма част от този тип препарати, които използвахме в селското стопанство. Така че нуждата от един такъв продукт е много голяма. Фирма Агрофарм е основен дистрибутор на продуктите на Кемтура. Познавайки пазара, Николай Стаменов смята, че Флорамайт ще намери добър прием и у нас. В Европа количествата от акарицида бързо се изчерпват. България е една от последните страни, в които регистрираме продукта. Флорамайт е част от новото семейство препарати, съдържащи ново активно вещество, което означава изключително ниска степен на токсичност. В момента той е без аналог на пазара, което му осигурява огромно предимство. Спазвайки указанията за приложението, той дава много добри резултати. При разработването на продукта ние сме провели голям брой проучвания и тестове, за да докажем, че той е безопасен за околната среда и хората, както и за животните. Многобройните опити и у нас потвърждават неоспоримите качества на Флорамайт. Изпитвали сме го при краставици, пипер и домати. Ефикасността спрямо подвижните форми на обикновения пъжнообразуващ такар и спрямо яйцата е много висока. При спрямо подвижните форми е над 90% и аз спрямо яйцата е около 85-90%. Също най-високи стойности на ефикасността сме отчели 7-ми ден след третирането. Този продукт така решава проблема с един от основните ни приятели при зеленчуковите култури, особено при отглеждането им в оранжерии. Желателно е третиранията да започнат още при появата на ни приятели и могат да се извършат две последователни третирания, след което може да се смени с други акарициди и ефикасността е много добра. В зависимост от нападението от ни приятеля и плътността му, могат да се извършат две последователни третирания през интервал от 10 до 14 дни. На Флорамайт те първа предстои да се доказва в зеленчукопроизводството. Бихте ли се доверили на този нов продукт? Бихте ли го тествали? Определено да. Като изцяло нова разработка с ново активно вещество, мисля, че ще намери място на пазара. Продуктите, които фирма Кемтура предлага на пазара, аз лично работя с тях от няколко години, основно с тия продукти в сферата, в която ми трябват. И съм изключително доволен.